Така, здравейте, вие сте в работилницата на Ателие Пластилин. Ще покажа на живо как се излъчваме на живо в момента. Ако желаете, може да дойдете да видите на живо как се изработват куклите за куклена анимация и да след това да останете да видите как ще се анимира самия персонаж. Така, преди да започнем процеса за създаване на един герой, който е малко по-различен от обемния, който ще създадем с телена конструкция, което представлява арматурата на един герой, ще покажем един по-различен персонаж, който може да си го създадете в домашни условия и да си го анимирате. Преди да започнем един герой да създадем, се рисува на скица. Значи, в момента аз ще измисля някакво човече, което е, не може да е с шапка, тук бомбето, след това тялото, краката се рисуват, нещата и ръцете. Така, това е произволен герой, тук показвам как изглежда рисунката на един герой. Така, и когато вече сте готови с дадения персонаж, взимате един картон и върху него рисувате дадените елементи на героя, като тялото, отделните части, ръцете, другите неща, след това се прави и вече имате дадените елементи на куклата на хартия. Следващия етап е взимате и почвате да изрязвате елементите на героя, главата, след това тук ръцете, тук детайлите, които трябва да се създадат, главата, ръцете, самите кости, които ще се движи героя. Всичките тези части ги изрязвате отделно, после малко тежко има време, търпение трябва да имате, когато правите дадения герой, дали ще е обемен или 2D, трябва да бъдете търпеливи, когато правите дадения герой. И когато
сте готови вече с частите на тези неща може и предварително да си ги изрежете преди да почнете анимацията, но самите части се създават. Готов с дадените малко да разчистим тук от буклуците. Това почвате да си ги разполагате частите, които ще са ви нужни за движението на дадения герой, дадения персонаж. Това са тук, след това така и така още едно съм изрязал, ще изрежем в останалите части. Това се казва 2D кукла, не обемна кукла. Обемната кукла, която е от всички страни, са произведени, са направени самите детайли на самия герой. Ето, така, изрязвам това нещо. И така, сега сме готови с детайлите. Тук може да си измислите някакви обувки на героя, които след това ще се закрепят с някакви щивчета, които това. И сега почваме следващия вариант. Следващия етап е шармира, с който ще се движи дадената кукла. Взимате малко тел, преди да включим изрязване, да включим самия лепилото, да може да. И сега взимаме малко тел. Чакаме малко, да може за силикона да се затвари. Почваме да свързваме частите на героя,
които следва от този персонаж излезе вече движението. Тук главата е готова и сега като са нагреш, заредим самите части. И сега взимаме малко лепило. В принцип може да използвате и скотч, двойно залепващ скотч. Тук да лепо здраво. Може да сложите, да притисне. Притиснете нещата. Когато залепите дадения елемент, след това другия го слагате. Образувахме дадения вече имаме дадения самото движение на ръката, която се движи. Като сте готов вече с едното нещо, се почва другите детайли. Другите неща. След това махате това нещо след това взимате другия ги отделяте частите, след това се започва тялото, пак по същия вариант, както е ръцете, тук се залепя героя с главата. И сега почваме да свързваме
да свързваме частите на героя, който ще се движи. И да ги залепим. Значи казвам, че това може да се направи с тиксо двойно залепващо, което е по-добре от топлия силикон, топлото лепило за сега. И мога да се каже, че едната вече почти готовия герой е готов за анимация. Остава само краката да сглобим. Костите тук не затрудниха някои неща, зато и са готови. Така, готов е крака. Сега трябва да сглобим и другия крак. И вече, когато сте вече напълно готов с героя,
Това си готов вече с геро, с дадените неща. Къде вече имате нужния вече нужното движение на дадения герой. Това са вече самите части, с които ще се движи персонажа. Когато ти вече готов с героя, ще импровизирам, ще направя да е някакво човече, тук нещо дух, мога да се измисля. Създава, правите го залепяте героя. И вече, когато имате дадената повърхност, която трябва да е от картон, от корк, с перонче, тези перончета може да си ги намерите в магазина за маниста, те свързващи елементи, които вече, когато ви е на ведомостта от Дунапрен, можете, вече когато ви е готов героя, това нещо можете да го запучите така. Или трябва да направите нещо като поставка, което да е стабилно при движение. Ето, примерно е така. Това нещо го слагате, го закрепяте от заря. Изчакате да изтине. Това нещо го правите дупка предварително вътре в това нещо. Започвате го вътре в тази повърхност, която е от Дунапрен. И можете да създавате вашите анимационни анимации в къщи. Така, това е единия вариант, да се създадете ефтини кукли в къщи от изрезки. Другия вариант, който ще ви покажа, е от клени. Взимате клени, клема. Значи клемите трябва да са 3 на 2 или може да си ги направите и трите. Едното е за горе, едното е за долу нещата. И сега взимате дел. Усуквате даденото нещо.
След това взимате клейка малка, да можете да да отвиете самите болчета. Слагате телта вътре, в зависимост колкото искате да бъде тепела. Принцип е най-добре вътре да са повече телчета, да може да е по-здраво. Това е най-лесният вариант, ако примерно нещо ви се щупи някакъв крайник, ръка, крак, да си го замените с ново. И като направите вече нужното нещо, тук си го свързвате с другите части. На героя. В принцип, това е варианта, с който трябва да направите конструкцията. Аз ще ви го нарисувам нагледно, как изглежда, да го видите. Това значи трябва да това представлява рисунката на с клема, електрическа клема, която горе представлява едната част на куклата, таза и това. И тук вътре в самата пластика се слага
конструкцията и са с винчета, се затяга самата се затяга самото самите, самата тел, която влиза вътре в самата клема. Когато вече сте готови с куклата, вече когато сте готов с героя, в зависимост дали отзади или отпреди ще бъде направен героя, дали ще самите дрехи, които ще обличате, ще са от примерно някакъв материал, всякакъвто да е като плотове и разни други неща. В зависимост можете да, да контролирате самите болчета отзади или отпреди, както се прецените как ще изгледа. Когато вече сте готов с това нещо, другия вариант е, когато сте направили самата конструкция с клеймите, в китайските магазини продават един материал, който е много лек за куклите. Е този материал, който може, той е самосъхнещ пластилин. Самосъхнещ пластилин, който при изсъхване стават такива глави, може да се направите и да да си ги вече да си ги отцветите. Има всякакви цветове, бяло, жълто, червено, всякакви си взимате и това, създавате си ги самите глави, като изсъхнете, може да си ги сложите вече тук отгоре върху главата, върху конструкцията на героя. Това и вече, когато сте готов с самия персонаж, вече когато сте готов вече с всичките части от главата, самата конструкция, е готов вече за анимация на самия герой и на самата работа. Това е основата на създаването на куклата от скицата, от самата скица до самия герой, до анимация, до самото раздвижване на самия персонаж. Вече движението на очите може да си очите може да си вземете разни такива черни очички, като перончета, всякакви неща, които може да си ги сложите вътре в героя. Ето, и вече имате характер на персонажа, който гледа. Когато вече сте готови с всичко, можете да ги свържете главата с дадената арматура, която сте направили, и да я подготвите за снимки. Ами, това е основата за създаването на героя. Ако желаете повече информация, можете да се свързате лично в Фейсбука ми и за това.